Европа сутрин. Вие сте с Европа сутрин, а в студиото на Европа сутрин е директорът на 51-во училище в София, Елисавета Баграна, Асен Александров. Добро утро, господин Александров. Добро утро. Ами, ние с вас не спряхме да си говорим за промени в сферата на образованието. Сигурно няма и да спрат самите промени. Сега пак някои нови неща се обсъждат. Едва ли са неочаквани. Те касаят, разбира се, учениците, оттам родителите, респективно учителите, вас са директорите. Сега това, което е все още в сферата на обсъждането, най-вероятно ще се приеме, са графиците около изпитите за 7 и 12 клас. Сега, какво точно мислите и какво ще стане? Дано никога не спрем да си говорим за новите неща и нашето образование да продължи така организирано и смислено да се обновява. Но тези неща, за които се говори... Да, прекъсвам ви. Казвате организирано и смислено. Да. Хайде сега да видим дали това е организирано и смислено. Ами в случая най-малкото е организирано, тъй като този график за промени на изпитите е предопределен от една наредба още от преди две години. Преди две години беше прият закона за предучилищно и училищно образование, заедно с него няколко наредби. И там се случи следното нещо. Решихме в този закон, че основното образование, основният етап на образователната степен, ще се завършва не в 8-ми клас, както сега, да, или дори беше в 9-ти, в профилираните гимназии, в 7-ми клас. Това доведе до необходимостта един материал, който беше в 4 години разположен, да се разположи в 3. До едно силно сгъстяване на теми, премахване на теми. И още тогава беше, всъщност, да, даже първата идея беше в 5, 6 и 7 клас да се учи до 30 юни, но имаше пак от родителите така и доста голямо недоволство от учителите и остана в 7 клас да се учи до 30 юни, за да могат тези теми да се вземат без да са много натоварени учителите и учениците. След това в една друга наредба пък е казано, че изпитите за ново образователен етап трябва да се провеждат не по-рано, две седмици преди края на учебната година. И това преопредели изпитите да бъдат в края на юни. Така че решението точно тогава да бъдат изпитите в края на юни, а не както до сега в края на май, е свързано с решението основната образователна степен да бъде в 7-ми клас. Това пък е свързано с нещо друго. Когато беше закона, много се дискутираше колко време да бъде този образователен етап. 3 или 4 години. Част от експертите казваха 4, между които бях и аз, други казваха 3. И това беше свързано най-вече с свещената крава в българското образование. Тя е подготвителният клас след 7-ми клас, в който се изучава само един чужд език. И така иначе намери повече привърженици тази теза и за това тази образователна степен, този образователен етап се завършва за 3 години. Тоест, свързали са нещата и би трябвало да се приеме, тъй като те вече и учебниците са издадени за 7-ми клас. Ако, примерно, министерството не може да каже, ами добре, сега родителите нещо е недоволни, дайте, ще го направим като миналата година, защото учителите пък как ще преподадат учебен материал, който е предвиден за 36 седмици, за 34 седмици. Разбирате ли колко са свързани нещата? Така, разбрахме, свързани са и това очевидно ще стане. Вие обаче имате по-сериозни съображения не в тези срокове, а по-скоро в съдържанието на самите изпити, за да се гарантира и повече баланс между самите предмети. Нали така? Да, разбира се. Даже ако тези мои предложения, за които говоря доста отдавна, се приемат, тогава изпитите биха могли да се провеждат и през март, и през април. Например, изпитите PISA, които са в 9-ти клас, нали, и измерват най-общо казано три неща. По природни науки, по четивна грамотност, ама не е дали можеш да прочетеш изречението, как ще го интерпретираш, как ще го приложиш в реални ситуации и така нататък. И третото по математика. Те са през март и април месец за цял свят. Общо зато предложенията ми са свързани с това, че ние, примерно, в нашето училище сме провели анкета и всичките такива изследвания показват, че единствената цел на родителите в като за
Основното образование на техните деца е в края на 7-ми клас техните деца да имат добри оценки по български математика и да изкарат добри оценки на изпитите по български математика и да влезат в така наречените елитни училища. Това са целите им. Всичко друго, което прави училищата за развитие на социална, емоционална интелигентност, критично мислене, работа в екип и така нататък, са си добри напъни на училището, но родителите това оценяват. И за това се подготвят. И именно за това 5, 6 и 7 клас, едни от най-ценните години в училището, се губи само учениците да подготвят тези два предмета. И ходят на уроци и общо те се подготвят като на някакво състезание, тогава са в някаква върхова форма. Смисъл какво искам да ви кажа. Примерно, по математика се заучават някакви шаблони, които се повтарят многократно, с цел учениците да могат да решат конкретните задачи. Обаче учениците, когато дойде някакъв реален житейски момент, те не могат да разберат, че този шаблон по математика, който са го изучавали, е свързан с този житейски факт, а именно това е смисъл на математиката. Шаблоните са хубави, те са градивните единици, но тико не могат свързи с живота и алгоритмите. По същия начин и по български език и литература. Децата се учат някакви такива шаблонни разсъждения за герои, преживявания, чувства и така нататък, които да ги приложат в изпита, но те не ги прилагат в реалния си житейски път, за да пишат примерно по-вълнуващо и по-задълбочено реални житейски ситуации. И затова това, което мисля, че е абсолютно редно е да в изпитите на 7-ми клас да бъдат включени въпроси от всичките учебни дисциплини, които изучаваме. Нали, това са природни науки, това са обществени науки, за да дадем бенчмарк, за да дадем жалони, че какво ни е точно необходимо, за да знаят децата, за да знаят учителите, че в края на 7-ми клас от децата се изиска да имат такъв тип мислене. Ето вижте, и те трябва наистина да са по типа PISA. По типа PISA разбирам следното. Изпитите са PISA са едни и същи въпроси за всичките, за всичките страни. Те са 60 и някои страни, като учебното съдържание в тези страни е доста различно. Тоест, те измерват умения, а не конкретни, конкретни знания. Тоест, рефлекса на базата на ученото през година. Да. Сега се сещам, нали, когато разговаряте с някой за пръв път за 15-20 минути, вие някак си оставате с усещането дали той е интелигентен, без да го карате да решавате задачи или пък да го изпитвате по химия, физика и биология, от начина по който се изразява, от асоциациите, които прави. Само, че там го има и вербалният елемент, който е много важен, докато тук е сега на база само на писания, малко така по-сложно. Така е. Това е по-добрия вариант, за съжаление, няма възможност за масови изпити, но би могло, да кажем, на ниво училища да има и такива изпити. Това е идеята. Идеята е самите изпити да измерват умения на учениците, да измерват такива неща, като още един път ще повторя, критичното мислене, умение за работа в екип, прилагане на знанията в житейски ситуации, това, което се нарича успешна интелигентност, т.е. знанията да могат да се прилагат бързо, а не на изустяване на някакви модели. Според мен ще ни трябва малко време да поозрем за такива идеи. Ами трябва да започнем. В този смисъл, аз мисля, че тук е много важна ролята на медиите, защото Министерството в крайна сметка е, на образованието е Министерство на избирателите. Те си го избрали и Министерството на образованието би направило това, което искат повечето хора. И в момента то точно това прави. Аз не го обвинявам него, не се подмазвам, макар че нали, съм зависим от него. То ще прави това, което искат хората. Но само един съвет бих дал. Да си назначат нещо като образователни проповедници, които да обясняват на хората какво е полезно за техните деца. Защото родителите считат, че това, което искат за техните деца, е полезно. Полезно за техните деца да бъдат изпитите по-лесни. Ма не е полезно това. Не е полезно, защото губят им времето на децата. 7 години си губят, за да придобият някакви знания, които после не им трябват. Добре, аз ви разбрах. Сигурно и други ще ви разберат. Малко за почивките още ми се иска да поговорим. Сега обмисля се по-малка лятна ваканция, но пък от Синдикат образование към КТ Подкрепа излезнаха и с друго предложение. Те пък искат зимната ваканция да е по-дълга. Това са малки спорове.
Да, за които може да са. Няма ли обаче по някакъв начин да се отрази на самия учебен процес? Става по-малка ваканция. Лятна става дума само за 7 клас. Няма да са до 15 юни, а ще са до 30 юни. Сега 8 и 9 клас могат да бъдат до 30 юни, 7 клас не може. Разбира се, че могат да бъдат по-големи ваканциите. Това е свързано би могъл да се редуцира още учебното съдържание, като остане най-смисленото в тях. За зимната ваканция съм съгласен. Може би трябва да се увеличи с 2-3 дни, но това наистина са такива древни въпроси. Става дума за 2 или 3 учебни дни, повече или по-малко, които в крайна сметка съдбата така прави, че никой не може да си сигурен. То ще е грипна ваканция, може да е дървен и така. Това ще се реши. Това мисля, че се реши. Няколко изречения за телефоните. Сега, откакто някои страни решиха конкретни закони да се вкарат, ние подхванахме пак тази тема. Проблем ли е наистина за нашите училища това нещо с телефоните? Ходенето на учениците в телефон, разговорите в час, за мен лично мнение, това е недопустимо. Преди време по никакъв начин не може да се случи. То ние това, което трябва да решим, е да си спазваме законите. В нашия закон за предучилищно и училищно образование вече в закона. Преди беше в правилника, сега в закона, мисля, че беше член 177, алинея 1, точка 12, е точно казано. Забранено е използването на мобилни телефони в учебните часове. Тоест, то нещо такова... То е напълно логично. Аз не знам защо дори се налага да се стигне до такива закони за нещо съвсем логично, ама очевидно трябва. Значи, като всяко нещо, то и аспирина е вреден, ако си използва, примерно, ако пиеш 5 аспирина, вероятно ще заболи стомаха. Просто всяко училище трябва да си създаде правила, които трябва да се спазват. И мобилните телефони да се използват в ситуации, които са полезни за учебния процес. Ние, например, в нашето училище, ама наистина страшно много ги използваме мобилните телефони, че вече се качи учебното съдържание от преди до 7 клас на всички предмети, се качи онлайн и, например, ние в цялото училище имаме Wi-Fi мрежа и учениците може пък през междучасието да си преговорят така, урока. Така, ама по време на час могат и да штракат в чата. Знаете ли какво сме направили? По време на час, ако учителя установи, че ученика използва телефона, без той да му е поставил задача, му се конфискува телефона и се дава на родителя. Това е най-голямото наказание. Примерно, наказанието 24 часа без телефон или 48 часа, това е нещо повече от задържане под стража. А родителите как реагират на тази мярка? Повечето родители я разбират, за което страшно им благодариме. И малкото родители, които ги мързи да дойдат, не разбират, че ние го правиме не за да ги разкараме, а просто за да разберат децата, че не трябва да правят. Но иначе подпомагат. Такива трябва да са мерките. Просто да си използват телефоните по предназначение, когато е необходимо, и сътрудничество на родителите и учителите в тази област. Остават ни около 2 минутки, сега ме посещат колегите и много ми се иска да ви попитам вие лично какво мислите за този неприятен случай в Надежда с Данаил, намушкването на тези момчета. Там се замесиха пак родители, знаели, учители, знаели. Разбира се, не искам позицията ви. В момента нямаме нито експертно мнение на органите, които разследват, а просто от гледна точка на това. В един такъв случай, ако се знае, да речем, за нещо подобно, за някаква вражда между ученици, каква отговорността на учителите, какво могат да направят, какво трябва да направят, редно ли, доколко са подготвени от друга страна за един такива случай. И тези задължителни квалификации, за които чуваме немалко, че са едва ли не проформи и само хъбят вашите бюджети, дали пък в тях не е редно да бъде заложено и нещо подобно? Специално в много училища се правят такива квалификации за разпознаването учителите на интернет тормоза. Ние в нашия правилник сме го разписали. Е казано, че в такива случаи учителя е задължен да информира родителя и задължен да информира и съответните власти, полиция, социални. Но също има задължение родителите също да информират, с учениците също да информират. Имахме там пък упреци, едва ли не превръщаме пък децата в доносници и така нататък.
Тук много е важна мярката, но по-добре да бяха доносници, по-добре да бяха казали, че тези деца възнамеряват да се бият с ножове и да го бяха предотвратили, отколкото вижте какво става. Но много често това, което се пише в интернет, не се възприема като насериозно. Те думите, ще убия, ще заколям в социалните мрежи, се възприемат като гледай си работата и така нататък. И тук е трудността. Дали заплахата е реална или не. И тук точно трябва да свикнат и учителите, и родителите, и децата да разграничават такива ситуации, защото то, освен думите, които си разменяли в интернет, вероятно на ниво училище, вероятно на ниво класна стая, извън класна стая, те са имали някакви вербални контакти, които може би са давали на тяхните съученици. Лошото е, че разбира се, винаги и обичайните заподозрени са учителите, но и учениците, някакси както цялото ни общество, е свикнало да бъде пасивно, а не трябва да бъде. Ето, защото виждате какво може да стане. Може би учениците също би трябвало така да дадат сигнали на своите учители, защото и родители, по-скоро на учителите. Това може ли да се възпита по някакъв начин, да се отработи? Ми трябва да се възпита. Може, да. Може да се възпита като ето, в този случай ние ще го използваме при обученията, за да кажем, ето видях три деца, какво се случи в такива случаи, когато видите, че има такова напрежение, нараства. Виждате, че нараства паралелно и в интернет, и в реалните им контакти, моля ви информирай, за да спасиме човешки живот, за да не се случва това. Това трябва да го възпитаваме. Много ви благодаря. Директорът на 51-во училище в София, Асен Александров, гост на Европа сутрин. Новините след малко.